И накрая, отбор по ръгби в Софийската духовна семинария за пътя на бъдещите свещеници от църквата до игрището. Разказва Живко Константинов. Съвсем отскоро бъдещите свещеници ще играят джентълменския спорт. За първи път ръгби у нас се играе от два военни отбора на стадион Юнак през далечната 1937. Днес отбори има в цялата страна и духовната семинария не остава назад. Хлопка! Схватка! Не е странно, защото ние сме като всички. Нашето училище е нормално, с всичко необходимо. Имаме си фитнес зала, двора е голям, 89 декара, футбола е ежедневие. Бъдещите духовници свалят расото и отиват да тренират. Първите стъпки по ръгби показва дядото на един от учениците. Стега се, влиза с стегнато тяло в противника. Бивш авиотехник, професионален ръгбист и съдия. Семинарски лъвове или нещо подобно, те ще решат как ще бъде, но първите стъпки са добри, дават добра надежда. Има терен, където да го практикуват това нещо. Игрите са им развлечението. Бъдещите кадри за църквата имат доста какво да учат. Мотивация към подобряване не само на физическата сила, но може би и на психическата. Полза към семинарията, понеже е спотяване. От Българската федерация обещават да помогнат на младите лъвове. Катедрата по ръгби в НСА подари топка на децата за едно добро начало. За новините на Нова, Живко Константинов.